Здравейте, скъпи клиенти! Една неплатена реклама на Вардал за промивка на двигателите. Това е добавка, която се налива преди да се измени маслото в двигателите. Това, което го препоръчваме е естествено за двигатели, които са на повече километри, защото само те вече ще имат такива отлагания от самото масло по магистрали, по карти, които това нещо ги премахва. Налива са 10 минути преди да се смени маслото, остава се да поработи двигателя, след което се източва старото масло, налива се новото и двигателят е промит и готов. Предпазва по този начин двигателят му дава доста допълнителен живот. Така че това нещо правим го при нас в нашия сервис. Ако решите да си смените маслото и филтрите при нас, можем да ви направим и такава промивка на двигателя. Чао и успешна седмица от нас!